Компанията ни ще сключи едногодишен договор за транспортните ни нужди. Ще го възложим на двама превозвачи за по-надежна верига за доставки. Но ще се стремим да постигнем конкурентна цена за по-големия дял от услугата. Как да получим най-добрите цени? Ето случай, в който купувачът избира двама победители и разделя транспортния проект между тях, като дава на първия 70% от общото количество работа, а на втория 30%. В такъв случай провеждаме динамичен търг. По време на динамичния търг, оферентите постоянно виждат класирането си в системата и се състезават да се придвижат до първите две печеливши позиции. В този случай се допуска победа с равен резултат.